Айде, Вики! Това е малко, бе. Не! Първо знах го изкараме преди да... Добре, моля да изляза. Леле, не мога да изляза. Ей, бати си! Снежки, усмихни се, бе. Ти си луд! Погледни ме! Газ! Аз защото е студено, може да. Добре, бе, така, дърпе. Айде, Вики, ти си як. Усмихни се. Аре, ладно! Абе, ти уци, няма да се калям. Как ти? Сядно е, мокра съм и ми е студено. Звъни с телефона. Погледнете ме. Ми, не знам. Погледнете ме. Ало? Не си много кална. Я ти снимка за калня. Ки. Пребахме ли те? А? Яри мръсни мразя ви, цял живот ще ви мраза. Всичко беше измислено. Не, готино беше, обаче погледни как съм. Насе, в момента знаеш къде съм? В една локва кална дълбока половин метър. Айде след малко ще сляза надолу, ще се обадя. Искам да се разрева. Снежке, Погледни ми обувките! аз ти казах през ден. Не, хвърли ми ще те мразя цял живот. Няма да го мразя те, никога няма да ти проговоря вече! Разкари, на сколько ми студено се. Искаш да се разболея ли? Посветихме те вече. Вече мама ми извади, защото се разболея. На сколько е ледна вода? Аз не знам. Вики, това не е лятото, когато се орахме, беше 40 градуса локвата. Говориш, аз след това се усещах краката, толкова беше студено. Аз ще те убия, как се примерно в този вид! Казах мъркуче. Охо! Ки. Знаеш как перенците ми изчезнат до телескопите. Никой няма ти проговоря по знаеш какво ми е мокро. Немаш гума задна, иначе ще излезеш. Малко му трябва. Не може тук се заради задната гума. Принципно, знаеш как, Снежки, знаеш как мога да изкараш? Отиваш, фащаш предната гума за спиците и почваш да дърпаш към тебе. Снежки, ела не положи. Няма да ти помагам, ти ме хвърли във водата. Разкарай се, никога няма да ти проговоря вече, мразя. Влезнете в кадър. Не говорите. Сериозно? Наистина ли? Да. Питаш те 5 пъти, прежали ли ги? Да! Прежали ги, но ти ме хвърлиш! Да, хвърлихте, защото не се нацапа като хората. Колко повече погледни колко съм мръсна, по-мръсна съм от тебе. Вики, това отива във форума, нали знаеш? Мразя те, разкарай. Не съм тези разкарай. Сега без да се ебете. Не, ще те убия просто. Доволна ли си? Не! Нали каза, че е било готино? Готино, след като ме хвърли втори път в ледената вода, в която... Значи трябва да вземе на бонсови, като караме през дупката да вкараме. Тя е дупката долу. Тя е толкова дълбока ме дъга оттам до тук. Абе, Снежки, като влезе, може да е до врата. Готвите? Аз аз ползвам 5 минути и ще се прибира. Не, мокра съм. Ще настина заради тебе. Какво значи настинеш? Знаеш какво значи настинеш? Не си толкова мокра, че да настинеш. Двете си ми е ледено и настивам лед. И настиваш лесно. Сега ще излекувам. Аз ще излекувам, не се притеснявай. Не искам да ме лекуваш. А какво искаш? Да не ми е мокро. Какво да Ми, събуди си Анцука, бе. Искам да не съм мокра, погледни ме. Приличам на селенка. Я не ни обиждай. Якаш две в три работа да ти. Ела да снимаш извитко малко. Да снимам ли? Джилера RX 125 до гушата в кал. Това беше поради... Райдъра е изключително накадърен. Не мен пръски скал. Нарочи го загубих. Това не мога извага обаче. Снежки, ела дърпаш, бе? Няма да дърпам въобще, оправи се сам. Не ме ли обичаш? Аз съм ти сърдитата, цялата съм ледените ми крака. Не искам да ме къпа. Питахте, прежалила ли сте? Да. Не съм казал, че ще... Не си ви казал, че ще скачам в ледена локва скала. Еми, ноември месеца. Я знам колко ще стана, бе. Скоро си. Пробвал преди това да беше скочил и да беше дошъл да ми каже. Аре, бе, ти си на джепа целя, изключи от скорост.
Аз когато се обажда някаква ръкописна записка, няма да се ходи към нас, знаеш къде са? Ми обяснява 5 минути. Ако искаш, аз ще хода вас, ще вземеш и ми ги занеса. Няма, аз не знам къде е. Ехме така като чупа. Е така искам, дай газ, а резко се изправи назад на гуми да се захлупиш. Искам да убия. Ще запалиш сините от така. Не, закопах се. Аре някой дръпна отпред. Не ме гледай мене. Човек, араме. Не. Дай леко бе, леко. Леко и буташ. Не мога да се седна. Че идва помощ май, чакай. Е, страшното, тека не виж, че се смята с отият. Ще ми кажа, че ще го става да сте. Дайте през локтата! Сега ще изкарат момчета.